тук е, че погледнем, всяка една сесия си има ID. И ти можеш да стъпиш ID-то на сесията със съответната PHP функция. Отделно, май да не бягаме напред, да караме по презентацията. Да гледаме по презентацията. Значи, всяка една сесия, която се стартира, си има уникален идентификатор, точно за това, нали, да се знае, че е уникална и че е твоята сесия. Нали, точно на този потребител стига, нали, някой да не седне на твоя компютър, да ползва браузър, който си отвори, и от твое име, нали, да работи, след като ти си се авторизирал някъде. Ама това вече няма как да го... Нали, няма как да го спреш. В смисъл, има как да го спреш, но то, ако някой седне от тебе, от твое име и пипа някъде, къде ти вече си се авторизирал, това си вече твой проблем. Така, всички данни, които се могат да се... Защото има възможност да асоциираме данни с текущата сесия, ги записваме в глобалния масив Session. Ей така изглежда този масив. Пише се изцяло с главни букви, също както Get и Post масивите. Нали? Той е глобален масив, достъпен е навсякъде в вашия код. Така, сега, данните, които вие записвате, се запазват в един файл, който файл в вашия сървър, в настройките на вашия сървър е указано къде ще бъде записван този файл. Той е един временен файл, в който се пазят всичките данни. След малко ще стартираме сесията и всички заедно ще видим къде е този файл. И даже името на файла, в името на файла се съдържа уникалния идентификатор на сесията. И ще видите вътре как се записват данните, които записваме в този глобален масив Session. Но да започнем от там, как се стартира една сесия. Аз ви предлагам да отвориме Xampa и да отвориме файла PHP, не знам дали помните за него. Това беше файла, който ви дава настройките на PHP. Значи от XAMPP контролния панел, тук на първия ред, най-лесно можем да достъпим php.ini файла. В него търсиме ето това. Session auto start. Session.auto start. Session auto start е стойността, която казва, променливата да я наречем, която казва дали вашите сесии да се стартират сами. Да, конфиг, и то ти пада менюто и там виждаш PHP ни. Session auto start, а да го намерим, то даже и вие може да прочетете там в за коментираната част. Ето, вижте какво пише, може би вие няма може да го виждате тук на файла, при вас ще прочетете. Значи от тази променлива зависи как ще се стартират сесиите. Дали ще се стартират автоматично при заявка, при достъпване на дадено приложение, или дали автоматично се стартират сами, или трябва вие изрично във вашите скриптове да ги стартирате. Ако стойността е 0, това означава, че трябва вие в скриптовете си да ги стартирате. Няма да пипаме нищо, нали? Само показваме. Знаете, не пипайте. Всичко представяваш сам. Така, нищо не пипаме, само гледаме. Ако в даден момент ви трябва да променят на стойност, нали, ето тук в тази част се променят. Така, ако е единица, значи сесиите са ви стартирани, автоматично се стартират. Сега ще обясна. Сега, за да стартираме ние сесията и да имаме контрол върху ситуацията в нашето приложение, трябва на всеки един скрипт от вашето приложение, на всеки един файл, който ще участва в... и ще има нещо общо със сесия. Ще записва данни или ще вади данни от там. Трябва в началото на скрипта да поставим функцията Session Start. Виждате ли хубаво? Пишеме най-отгоре в началото, аз сега ще ви покажа. Пишеме Session Start. Аз ще ви покажа. Но трябва на абсолютно всеки един файл това да бъде. Не само, нали, да си помислите, че слагаме го на индекс файла и опа, сесията е стартирана. Нали, тя, че е стартирана, обаче, за да може и останалите части от вашето приложение да участват в тази сесия, нали, трябва и те да си в функцията, най-отгоре да има тази функция.
Така, хайде да стартираме една сесия и да видим къде се съхранява файла. И след това, нали, както на те, ти поиска да ти покаже, нали, на всички всъщност ще покажем как всяка една сесия си има уникален идентификатор. Само че обърках папките нещо. Рестартира само, кое рестартира, още самото начало? Да, при достъпване на... Тоест, винаги когато достъпиш някакво приложение, то автоматично стартира сесия. Но, нали, това не е много окей, защото във всички случаи е добре ти да си този, който казваш какво ще се случва и да имаш контрол върху ситуацията. Защото в даден момент можеш да забравиш, че ти се стартира сесия и... Ако се стартира автоматично, не пишеме команда. Да, това няма нужда. Така. А няма да пише индекс, ще запише някакво друго име, просто за да ги достъпваме. Си ги извиквам аз. Виждаш ли се хубаво между другото? Да сменя цвета, ако трябва. Не, добре. Така, значи саме... Така, айде да запишем, нали? Това може да е файл, който се съдържат много неща. Примерно да на един HTML, нали? Тук да имаме някакво заглавие, нали, страничка. Welcome и един наброй други неща. Съвсем в началото, преди изобщо, нали, да почнете да правите каквото и да било, да ви се наложи да правите каквото и да било с PHP, съвсем в началото казвате session start и толкова, нищо повече. Това е всичко, което си иска от вас да направите. Сега да го достъпим в браузъра. Виждаме само Welcome, аз вече записах заглави. Достъпихме тази страница, което означава, че сесията трябва да се е стартирала, защото, нали, в началото на нашата функция, в началото на нашия скрипт имаме съответната функция. Сега, да видим къде се е запазил този временен файл, който ви казах, че в този файл, нали, се записват данните от нашата сесия. Да, темп. Само че, нали, това нещо... как му беше името? Само мисля, че тук стойността, която ви показва, имаше някакво участие с спад. Ако не, направо ще го погледнем в презентацията. Как може да откриете мястото, където се записват вашите сесии. Секунда. Беше по-напред. Съмнявам се, че ще ви трябва много, но да променяте мястото на този файл, но все пак да имате предвид, че имате опция да го променя. Защо не го виждам? Или някъде по-надолу. Тук ли? Просто ми свърчава главата session. Това е auto start. Или го прелиствам без да искам. Това е начинът, по който ще се съхраняват данните от сесията. Е, така ще го намерим по другия, по обратния начин. Аз знам, че е в темп. И ще намериме къде е зададено, но се съхранява в темп. Ето директорията. Така, това са къде трябва да съхраняват времените файлове, само че това не ни интересува. Защо не мога да го намеря? 130
1361 век. На кое? На той година. Точка, session, точка, сейф, пат, да. Нали знаете, че тези, ето тези текстове, които отпред има точка и запетайка, са закоментирани и те обикновено са обяснени и казват за какво слушат съответните променливи. Ето тук вие мястото, където ви се съхранява файла на текущата, т.е. всички файлове от създаваните сесии. И сега нашата задача е да отворим тази директория и да видим, тъй като вече стартирахме сесия, нищо, че силно забравихте, че сме стартирали. Значи, temporary директорията. В temporary директорията аз съм стартирала много файл, защото просто съм работила доста на този сервер от вчера. Затова изтрих съдържанието и ще презареда страницата, което означава, че трябва да се стартира нова директория и наистина нова сесия и съответно файла на текущата сесия се появи ето тук в директорията. Ако презареда още един път страницата, т.е. пак достъпна браузър, ще се появи още един файл. Само че, защо не се появи нов файл? Защото по подразбиране... Да? Така, защото сесията още не е прекъснала. По подразбиране си всички сесии, живота на една сесия е докато се затвори браузъра. Това е настройка по подразбиране. Може ви се случи, примерно, тръгвате да пращате, това ABV ми се е случвало, тръгвам да пращам почта, забравяйте, че сте какво сте тръгнали да правите, почвате да правите нещо друго и след 20 минути или повече, или по-дълго се сещате, че трябва да пуснете почтата и се опитвате да я изпратите, обаче виждате съобщение. Да, сесията ви е изтекла. Нали? Защо е изтекла? Защото от съображение за сигурност. Нали? Точно това, което преди малко те коментирахме, да не забравиш нали, отворен нещо, къде трябва да се авторизираш и някой дойде и от твое име да почне да реагира. Еми не ми се е налагало толкова дълго време да прекарвам в онлайн банкирането, но може би и там е така. Но в АБВ лично ми е направило впечатление, че след известно време ви изтича сесията. Сега моята сесия не е изтекла, защото по подразбиране всички сесии продължава до тогава, докато потребителя затвори браузър. Което означава, че ако отворите същото това приложение, но в друг браузър, трябва да се стартира нова сесия. Да видим дали ще стане така. В чист PHP код може да го пишем на DevDirectional? Да, разбира се. Сесията и без това пишем на DevDirectional. Аз просто, защото нямаше какъв PHP код да напиши, затова това им беше най-бързо нещо, което да ти да покажа нали, някакъв код. Естествено. Ето, вижте как като отворих в друг браузър, нали, достъпих същата страница, но през друг браузър вече сме имаме нова сесия. Няма да отварям всички браузъри, нали? Убедихте се какво става. Съответно, затваряме браузъра. Отваряме го наново. И имаме трета сесия. Нали? Ето. Значи, частта от тези файлове, името на файла, втората част е уникалния идентификатор на вашата сесия. Сега не са напълни да го видиш, няма да го видиш. Какво ще направим? Ние има си PHP функция, с която може да изведете на екрана този уникален идентификатор и тази функция Session ID. Да, те функциите още взето днес са доста малко, които трябва да запомниме. Ако поради някаква причина ви трябва ID-то на текущата сесия или може би най-често може да трябва да се проверяват ID-та, се проверяват дали съвпадат с дадени стойности, с функцията Session ID ви е функцията, ще отпечатате ID-то на текущата сесия. Ето отгоре, нали, ето този стринг. Съответно в другия браузър, тук е 4T, другия браузър, нали, абсолютно съвсем различно нещо, няма нищо общо, нали, което ви доказателство, че са две тотално различни сесии. Сега, другото интересно нещо, как да си записваме данни в сесията. Нали, данни, които, ако сте стартирали сесия в съответния скрипт, тия данни може да си ги достъпвате
Казахме, че записваме данните в глобалния масив Session. Сам, какво да бъде? Да речем, да имаме една променлива продукт. Едно, която да ви се казва Orange. И продукт 2, която да ви се казва Apple. Ако искате да запаметите тези данни, абстрахирате се от информацията, която записваме. Ако искате да записвате, да са достъпни тези данни в всички части на вашето приложение, трябва да ги запишете в глобалния масив Session последния начин. Задавате им някакъв индекс, защото това е масив, в него може да имате неограничен брой елементи. И казвате, че продукт 1, елемента с индекс продукт 1, ще носи стойността на дадена променлива. Примерно продукт 1, нали? Не е казано, че предполагам, че се досещате, не е казано, че този индекс трябва да съответства на променливата. Нали? Няма такова нещо. Може това да е P1, нали? Няма връзка между двете неща. Да не си помислите, че аз като ги кръщам така, те така трябва да бъдат кръстени по един същи начин. A session product 2. Съответно, искаме да запазва стойността на другата променлива, която създадохме и дадохме някаква стойност. Това го правим в файла start.php. Хайде да си направим втори файл. Така. Сега за да достъпиме и да ползваме онези променливи, които са задължително. Иначе няма да имаме достъп до данните от сесията. Първо, че ще стартираме сесията и пак, за да видите, че сме в същата сесия, ще отпечатаме ID-то на сесията. Да видите, че сесията продължава, нали? Нищо, че преминаваме от страница в страница. Тук ще отпечатаме от session масива първия индекс, който беше P1, мисля, че го прекръстих. Да, точно така, ехо. Да ги разделим и накрая ще отпечатаме и втората стойност, която запазихме в масива. Продукт 2, нали така? Добре, стартирахме сесията, отпечатваме си ID-то, за да видим, че става въпрос за една съща сесия и за да ги направим нещата, прехода между двете страници малко по-културен. Нали, тук ще сложим един линк, който ще води към втората страничка. Нали, за да напишем в браузъра адресите. И тук ще бъде примерно нещо такова, нали? Добре, хайде да видим. В първата сесия, в първата страница, входната страница на нашето приложение, задаваме някакви стойности, запазваме в масива session, а втората страница искаме да ги достъпваме. Така, достъпих този файл. Сега, за да са достъпни и за втората страница, първо ще се убедиме, че в нашия временен файл, който съдържа информация от сесията, има вече нещо записано. Само, че за целта пак ще погледна с кое ID е нашата сесия с четворка, защото имам още два файла, в които най-вероятно всъщност от два от файловете трябва да има нещо, защото айде имам един въпрос преди да отворим файловете. Да помисли малко. Това ми е сесията, която съм отворила в синята Mozilla. Сега, в Internet Explorer-а файла започва с Q. В него има ли нещо записано според вас? Вече защо? Не, и
дяволото, дяволството и пак експлорера. Ето, ето го експлорера. А, да, в експлорера може и няма. Същото трябва да имаме както и другото. Добре, айде това си. Това е същата сесия. Ами две различни сесии са. Две различни сесии, ама... Едно е същото. Аз не съм презареждала този файл. Вижте тук страницата как изглежда. Може би ще има едно също. И вижте тук как изглежда. Аз там все още не съм презаредила файла. Значи не трябва да има, да, защото все още промените, които направихме в файла, не са, тук не сме направили заявка към новия файл. Тук си седи все още стария файл. И това и реално ние все още тук нищо не сме записали в сесията, още нищо не се е случило. Не, разбираш ли? Синята Mozilla я презаредих, докато експлорера не. Айде да отворим файловете всъщност. Няма, значи четворката е синята Mozilla. Искам се съплаем. Да се отвори. И вижте сега. Ето в такъв формат, нали, се записват данните, които ние записахме преди малко в Session Massive. Това ви е индекса, под който фигурира съответната информация в Session Massive. Тук ви казва типът данни, нали, string 6 знака и съответната стойност. Не директно тук може да допълняме. Ако искаш, предполагам, че може. Ай, ще може да пробваш това, ама ще пробваме. Не съм се сещала това да го правя. Не съм се сещала, но може да пробваме сега да видим. Добре, айде да отворим другия файл, да се убедим, нали, че разсъждаваме право. Това беше сквозь Q, нали? С Q започваше. Не, готин въпрос. Добре, че се сещаш и питаш. Ще го направим. Тук няма нищо. Нали? Няма нищо. В момента, в който презаредим и тук файла, вече е нашия файл. Той ще поиска да се... Ето го. Той съблаем ще го презареди. Така, хайде да минем на вторите странички и повече направим това, което ти казваш, дали можем от тук да променяме. Предполагам, че може. Така, отиваме на втората страница, където отпечатваме, нали, пак ID-то на сесията и стойностите, Orange и Apple, нали, нещата, които искахме, които сме записали в сесията, искаме да ги достъпваме на другите места. Същото съответно имаме възможност и тук да правим. Ето ви го Orange и Apple. Айде да направим това, което ти казваш. Значи в Q файла да променим место да е Orange. Ей така, само че да видим ей така. Дали, нали да сме коректни, защото това ставаха 5 знака. Да видим дали можем да правим такива работи. И какво ще се случи? Ето, променяш си от тук стойности. Да, добре. А ти може. Ама кога, как и защо? Това само може да влезе в документи. Да, ако искаш, можеш, заповядай, прави го. Сега, често ти кажа. Но пак добре, ще сещаш, питаш, нали? Окей, няма проблем. Добре, разбрахте как се записват данни в сесията. Сега, кога имаме сесия? Примерно, ето в интернет банкирането или в изпращането на онлайн магазини, да. Но обикновено как става стартирането на сесията, нали? Ти влизаш, след като си въвеждаш потребителско име и парола, нали, в дадена сесия. Или, примерно, един от новото сценарии за стартиране на сесия, нали, влизаме в даден сайт, авторизираме се с потребителско име и парола, при което се стартира сесия и в тази сесия се записва нашето потребителско име. Защото, нали, почват да ви поздравят на всяка страница или се обръщат към вас, че ви познават. Как става това? Защото са ви записали името и извикват съответната стойност от сесията. Обаче, ако в даден момент, примерно, вие си промените в профил и вашето потребителско име се промени, нали, промените данните в профила, и съответно вече няма да те поздравят като Цветомира, но те поздравят като Цвети. Нали? Съответно, за да стане, за да се смени тази стойност в сесията, след като се е променила като стойност твоето име, нали, тази стойност трябва отново да се запише в сесията.
Нали? Това, че ти си я променил някъде на друго място, не означава, че и в сесията автоматически се е сменила. Трябва отново да се презапиши в сесията това нещо. Или да го направим нагледно. Ако в даден момент решим, че продукт едно не искаме да е вече портокал, ми искаме да е банан, това не означава, че автоматично в онзи файл, нали, ще се смени стойността, нали, ще се върне на обрат, в обратен реч почне да работи с скрипта. Така, трябва отново, ето в съответния индекс на Massive Session, отново трябва да презапишем стойността, вече новата стойност на продукт. Предполагам, че очевидно, нали, че се досещате, че е ясно, но все пак трябва да го кажем. Така. И сега трябва да се върнем обратно, да изпратиме заявка към съответния файл, нали, който, в който се съдържа това презаписване на стойностите в сесията. И тогава, като се върнем пак към съответната стойност, нали, тя се е променила. Супер! Да видим дали има още нещо съществено, което трябва да кажем, преди да почнете малко вие с някакви задачки. Само... Как можем да унищожаваме сесиите? Унищожавайки сесиите, ние заедно с сесията можем да изтрием и данните, т.е. не можем, ние изтриваме и данните от тази сесия. Така. Значи след като сме използвали Session Start и сме създали сесия, значи в единия браузър ни беше с Q, в другия с четворка мисля, че беше. В нашия скрипт, този с началната страница, ще добавим една функция, с която ще унищожиме сесията. Естествено, сесията вероятно ще поискате да стане унищожаване на сесията, след като премина някакъв скрипт, нали, някакъв скрипт се изпълни, може би в края на файла добавяте функцията Session Destroy. Така, и с тази функция Session Destroy, когато достъпиме в браузъра съответния скрипт, значи аз си написах в стартовия файл, ето тук. Сега след като презареда страницата, значи представете си, изчел е целият скрипт отгоре додолу, стигнал е до Session Destroy и би трябвало този файл с четворката, който е, вече да го няма в temporary директорията. Нали? Ето, като той го няма, не знам колко се вижда. Когато отида и в другия браузър и се върна назад към този началния ми файл старт, нали, ще изчезне и файла с Q. Да, и той изчезна. Естествено, хайде видим какво ще стане, ако отново се върнеме. Нали, не знам, защото аз сложих Session Destroy само в първия файл. Във втория файл не съм сложила Session Destroy. Вече, обаче, аз съм стартирала... първо искам да видя дали съм стартирала сесия. Нова. Значи аз преминах в файла, в който пак имаме Session Start и се стартира нова сесия. Обаче пък тези данни, които ги записах от първия файл, във втория файл вече не са достъпни. Защо? Защото аз ги бях записала в първия файл. Да, ние ги изтрихме с Session Destroy. Но мисълта ми е, че искам да ви покажа, да ви обърна внимание, че във всеки файл, който имате Session Start, след това трябва да имате и Session Destroy, нали? За да не става, защото вие като минете от файла, в който имате Session Start, Session Destroy, унищожавате, минава следващия, който има само Session Start, вие ще стартирате нова сесия, нали? Защото нямате Session Destroy. И да ги съобразявате тия неща. И другото нещо, което трябва да съобразите, освен това, че имате Session Start и съответния Session Destroy, нали, за да унищожите сесията, че ако се върнем пак в нашия началния файл, в който какво да направим? Айде да кешираме текущия част, да го запазим в някаква променлива. PHP.
и да кажем, че нашата дата ни е равна на това. След това я отпечатваме. Малко грозно се получи, тук ще се го скъчкам. Отпечатваме стойността на тази променлива date и я записваме в масива session под индекс date. Нали? Ти е ясно какво права до тук, нали така? Така. Искам само да ви покажа, че въпреки, че имаме session destroy, ако след него в същия този скрипт потърсиме променлива, в случая под даден индекс, ако се опитваме да достъпим някакви данни в session масива и го направим това в същия скрипт, който имаме session destroy, но го напишеме след session destroy, то тези данни все още не са унищожени и имаме достъп до тях. Това искам да ви покажа. Значи, не обръщате внимание къде пиша session date. Записвам го преди да унищожа сесията в session масива и след това го отпечатвам след като съм унищожила сесията. И отпечатвам часа и вижте, че той е достъпен в края на скрипта, нищо, че съм унищожила сесията. Просто имайте предвид и това нещо, нали? Къде, какво правите с вашите данни. Още след като информация за днес толкова, нещо друго забравих да ви кажа. Секунда. Ако искате, дали в същия скрипт, дали в някаква друга ситуация да унищожите дадена променлива, имате, имате функцията Unset. Сблъсквали ли сте с нея до сега? Да. С тази функция Unset унищожавате дадена променлива и стойността, съответно, която е записана в нея, вече не... изобщо променливата липсва. Тоест, ако тук кажа Unset Session Date, какво ще ми даде най-отдолу, където се опитвам да го отпечатам? Ще кажа, че няма такава променлива, естествено. Това е последното нещо, което искам да ви кажа. Значи тук, преди да презареда, виждам часа. След като презареда, казва, че няма такъв индекс в Session Massive Date. Тоест, унищожила съм вече тази стойност в Session Massive и не мога да я достъпвам и не мога да я ползвам. Сега,